Всички помним лютата битка на последните местни избори. По-люта, от които и да е парламентарни. В нея освен партиите се включи и бизнесът под формата на различни местни сдружения. Купуването на гласове беше отличителна черта на този вод, като един глас на места стигаше до 100 лева. Причината беше ясна за всички. Общините ще разпределят 7 милиарда евро от оперативни програми на Европейският съюз. Това вече се случва в доста от общините. Днес ще ви покажем обаче как става това в една средностатистическа община – Попово. Този материал може би ще е любопитен за европейските институции, които следят как се харчат парите на европейските данъкоплатци. Става дума за едни 5 милиона. В началото на годината община Попово обявява обществена поръчка по оперативна програма за регионално развитие. За ремонт на училища и детски градини. От 5 фирми, подали документи в конкурса, 3 са декласирани, а 2 допуснати до него. Едната софийска – Никстрой, другата – Стройкомерс, местна фирма, която печели почти всички обществени поръчки в тази община. При отварянето на офертите се оказва, че софийската фирма е дала по-ниска цена. Комисията, назначена от кмета обаче, обявява за победител местната Стройкомерс ТТ, собственост на бизнесмена Тошко Райчев. Макар че най-важният критерий е цената, назначената от кмета комисия дава поръчката на стойност 5 милиона на местната фирма заради други технически изисквания. Имало е условие участващите в конкурса фирми да покажат история, според която са имали сключени поне 3 договора за сходна дейност, т.е. строителство от същия тип. Високо строителство на стойност над 500 000 лева. Местната фирма е представила повече сключени досега договори, т.е. има по-голям опит. С малката подробност обаче, че представените договори за над половин милион не са за високо строителство, а за ВиК строителство. Справка в критериите на строителната камера сочи, че двата типа строителство са в коренно различни категории. Това твърди адвоката на софийската фирма, загубила конкурса. Тази фирма получава поръчки и изпълнява в областта на ВиК, на водоснабдяване и канализация. А тук конкретният този конкурс става дума за саниране и ремонт на 9 училища на територията на община Попово. Странно. Това обягва от вниманието на комисията, провела конкурса, въпреки че точно заради тези технически условия класира местната фирма на първо място. И наред с това странно невнимание и по-високата цена дава 5 милиона на европейските данъкоплатци на местната фирма. Фирмата на добре познатият в района бизнесмен Тошко Райчев. И въпреки че загубилите конкурса са подали жалба, кметът светкавично подписва договор с него и така усвояването на европарите започва. Попитахме местният бизнесмен как успя да спечели поредната поръчка в общината. Давате по-висока цена от другата фирма? Значи тук, защото аз не знаех какво е класирането по цена, сега първото, което е, там е икономически най-изгодно предложение. Там се оценява, предполагам, че тези хора би трябвало да са запознали, че определен процент се дава за икономическа тежест, за цена и определен процент се дава за други технически условия. Мен ми се струва, че най-добре е да се обърнете за цялата тази история към този, който е провел търга. Община Попово. Така и сторихме. И печели фирмата от търговище. На Тошко Райчев. Стройкомерс, да. Печели с по-висока цена само, че тя е предложила по-висока цена. Аз не мога да кажа. По-висока цена е предложила. Тези неща кметът не ги решава. Тук трябва да приказвате с председателя на комисията. Опитахме да приказваме с служителя на общината, определен от кмета за председател на тръжната комисия. Печели фирмата с по-голяма цена? 0,3%. Но е по-голяма, не? Да, само че фирмата е с 99 точки, а другата е с 72,5. Как ги направихте тези точки? По какви показатели? Показатели, които са въведени в тръжните документи. Да, само че те са за ремонт на ВиК, а не за строителна дейност, високо строителство. По принцип. Не, такива тенденциозни провокации. Не желая повече. Няма да ме снимате, няма да ме излъчвате. Добре. Разбирате? Добре. Ти казвах, да. Той не поиска да отговори. Кой, инженер Ненов ли? Да. Интересно. Интересно защо? Добре. Някои общински съветници от години поставят въпроса как все фирмата на Тошко Райчев печели поръчките в района. Почти всичко, което се строи в Попово в момента, се строи от фирмата на Тошко Райчев и с подизпълнител фирмата на Сашо Събев. Приближени фирми на кмета печелят почти редовно обществените поръчки в града. Това са фирмата на Тодор Райчев, фирмата на Сашо Събев. Най-добрият вариант за спечелване на конкурс на фирми
приближение до кмета е следния. Прави се конкурсна документация, в която искат и слагат условия, които фирмата изпълнител може да изпълни и като имат възможност за манипулиране на класацията К1, К2, К3, сумират точките и по принцип винаги кмета, който каже, той печели обществената поръчка. Приближен ли е до кмета на Попово бизнесменът Тошко Райчев, който спечели поръчката за 5 милиона и повечето апетитни обекти тук? И ако да, по какъв начин? Открихме един интересен факт. Бизнесменът Тошко Райчев е построил кравеферма на семейството на кмета. Тя се водела на брата на кмета, а след като починал, проформа била прехвърлена на дъщерята на кмета. Всъщност е на кмета, твърдят техни близки. Най-интересното, което открихме обаче, е, че кмета или формалният собственик, дъщеря му, и до сега дължат 200 000 лева на Тошко Райчев, който е построил фермата и затова все още не му е платено. Дължат 200 000 лева на човека, който строи по почти всички поръчки в Попово, спечелени след като комисии, назначени от кмета, го обявяват за победител. Бизнесменът беше видимо изненадан, че сме научили този факт. Казвате да питам в община Попово как е проведен точно търга. Вие някакви делови отношения имали ли сте с кмета на Попово? Някога. Делови отношения имали ли сте? Да, че делови отношения няма. Защото твърдят местни хора там, че вие сте му строили кравеферма. Вашата фирма. Да, с договор, да, но това са делови отношения. Добре, както искате, значи, може би неправилно. Тоест, аз имам поръчка, която съм изпълнявал, да. На негова фирма. Точно така. Вашата Това фирма... е на фирмата на брат му, да, който вчера. И там всичко е изплатено? Ами, по принцип, на практика има пари, които още ми дължа. Има пари, които ви дължат, да. Защото няма така разбрах. Да, не приведени пари. Не, то си го има и при мен на финансовата справка. Колко пари? Сега не мога да се сетя някъде, около 200 000 ми се десна. Ви дължи кмета. И реакцията на кмета. Човекът определил тръжната комисия и светкавечно подписал договор с фирмата на Тошко Райчев за 5 евромилиона. Основната му теза. Кравефермата е на дъщеря ми. Преди да пуснем камерата, обаче призна. Човек си хора право. Пет нямам право да наследа какво съм делал. И Дъщеря ми е в София, ветеринарен лекар е в Белесика. Няма нищо общо с тази цялата история. Викам, ти си... И когато камерата бе включена. Вие лични делови отношения имате ли с него? Смисъл какви? Делови отношения. Аз знам какво сте питали и сте разпитали. Да, той ви е казал сигурно. Защо той? Интригата се носи. Не... Добре, и да рисуваме. Дължите ли му пари на Тошко Райчев? Аз да дължа. Или фирмата на вашето семейство? Сега разбрахме, че тази фирма пък е на дъщеря ви. Тя е управител на тази фирма. И какво трябваше да остава имота на държавата и на общината, земите? Не, става въпрос, че тази фирма дължи на неговата фирма 200 000. Той го заяви пред камера. Добре, защо ми задавате този въпрос? Какво искате да ми кажете с този въпрос? Той е строил тази ферма всъщност. Да. Чисто морално погледнато, няма ли някакъв сблъсък на интереси? Това, че вие имате някакви такива, вашето семейство делови отношения с този човек, дължи пари, а тази фирма печели поръчки в вашата община. Вместо да отговори на този въпрос, кмета нападна софийската фирма, загубила обществената поръчка, която ни сигнализира за случая. Тази ваша фирма, която ви доведе, Никстрой, знаете ли колко хора ми се обади? Колко? И знаете ли... Защо ви се обадиха? Да ходатайстват да станат те изпълнители. Вие казали сте на така и не разбрахме защо са му звъняли на кмета да ходатайстват другата фирма да спечели поръчката, при положение, че, както сам твърди, от него нищо не зависи. И още един любопитен факт, който научихме от кмета, докато камерата беше изключена. Ето какво е предложил той на загубилата конкурса фирма, когато отишли да възразяват срещу класирането. Аз им викам Никстроя. Слушайте, това е по-диалогично. Това искате подизпълнители, по-малък обект. Не, мисля, хубаво, ама така авторитарно и така агресивно не се постъпи. Интересно. Как така кмета предлага на загубилата фирма да работи като подизпълнител на спечелилата? Тази на Тошко Райчев. След като по думите му от него нищо не зависи при обществените поръчки, а от комисията, която обаче той назначава. А иначе примерите за добрата работа на местният бизнесмен с общината и нейното ръководство са не един и два. Неотдавна Тошко Райчев отново печели конкурс и купува 2 общински склада на терен от 5 декара.
Интересното е, че данъчната оценка на имота е 170 000 лева, но бизнесменът го купува за 80 000 именно след конкурса. Най-любопитното обаче е, че в двора на склада стои кола, с която преди време често са виждали кмета, и най-неочаквано кучето на кмета. Това наскоро бе заснето от местни хора. Потвърди го и един от общинските съветници. Той твърди този съветник, че и кучето бил ваш. Чакайте. Просто ви е неудобно. Стига глупости си ме питал. Стига глупости си ме питал. И когато камерата спря да снима. Добре, явно едно куче. Къде са го намерили да го снима? Сред многото примери за синхрона между кмета и бизнесмена Тошко Райчев е и ето тази сграда на пъпа на града. Общината е издала право на строеж на фирмата на Тошко Райчев. С малката подробност, че земята не е общинска и собствениците имат вече 2 спечелени дела във Върховният съд срещу отказа на кмета да им възстанови. Случаят е такъв, че върху частно място се обявява поръчка абсолютно противозаконно. Кой го обявява? Общината? Кмета. За строеж на сграда с застроена площ от 3500 квадратни метра. Кой печели? Печели Тошко Райчев фирмата му, чрез фирмата му, но по-интересното, че конкурсът е толкова явен, толкова честен и толкова справедлив, че дори собствениците на място не разбират, че се провежда такъв. Те разбират в последствие. Тоест общината продава частно място? Го дава за право на строеж върху частно място, за което има и влезли в сила решения, че мястото е частно. Там се намесва и се дава право на строеж на стройкомерс на Тошко Райчев. Кой подписа заповедта? И какво сега от това? Питам само. Ама какво от това? Добре работи тази фирма. Доста поръчки има. Добре. И какво намекват? И се намеквам, питам ви само. Дали работи добре? Ми разбира се, да. Докато водехме този разговор, отвън се чуваше шум от работа на строители. Строители от фирмата на Тошко Райчев, които работеха по коритото на местната река. Обект спечелен след обществена поръчка през миналата година. Спечелен от Тошко Райчев. Как точно се провеждат поръчките в Попово? И имат ли основания някои да смятат, че от общината първо се договарят с съответната фирма, че тя ще спечели и после се залагат параметри, на които само тя да отговаря? Или пък се решава коя точно стока, от коя фирма ще се купи и се залагат точните параметри, за да не отговаря друга фирма на тях? Ето само един пример. Преди 3 години общината прави обществена поръчка за закупуване на служебен автомобил за кмета. Обикновено в тези обяви се записва лек автомобил, клас, норма за разход на гориво и най-много с каква проходимост да е. Различни фирми се явяват с най-различни марки коли и ако отговарят на тези изисквания, се гледа кой е дал най-ниска цена и фирмата му печели. Какво обаче е записано в поръчката на община Попово? Вижте тази публикация от сайта на Агенцията за обществени поръчки. Доставка чрез покупка на лек автомобил 1 брой. Марка Toyota, среден клас, с нормална проходимост, цвят металик, маслено-зелен. Кажете сега, защо слагате цвета на колата в обществената поръчка за закупуване на кола? Това не е мой въпрос. Това са си го изготвили технически отдел. Аз даже сега от вас разбирам, че е имало. А пък може и да го нема, пък да сте чули нещо. Проверихме го. Може и да го имало. Има го. И какво от това? Защото някои хора твърдят, че някои поръчки се правят точно за да отговаря определена фирма, определена компания, марка да бъде същата. Значи преди 3-4 години не мога да си спомня, пък вие ме връщате и ме размивате с този проблем с цвета. И още един, още по-смешен проблем. И старата и новата Тойоти с номера 4 осмици. Лукс, за който общината е платила 2000 лева на кат. Защо ли му е на кмета такъв номер? И как точно с парите на данъкоплатеца той му помага в кметските дела, така и не разбрахме. Разбрахме обаче друго. В един и същи ден започнаха изненадващи данъчни проверки на фирмата на единия от общинските съветници, който застана пред камера, както и на софийската строителна фирма, загубила, макар и с по-ниска цена, обществената поръчка за 5 милиона лева европейски пари. А докато жалбите се разглеждат по инстанциите, спечелилата местна фирма светкавично започна да усвоява тези пари, ремонтирайки училищата и детските градини. Така дори тези жалби да се сметнат за основателни, местната фирма няма да върне парите, тя ще ги е изразходила, а най-много община Попово да плати пропуснати ползи на софийската фирма. А иначе, освен тези 5 милиона, община Попово разпределя общо около 100 милиона евро пари. Така е в малкият град Попово. А екипът ни се пита: какво се случва с европарите в цялата страна?